Има причина, поради която четете тези думи точно сега, в този петък, с онова тихо тежест в гърдите, която все още не сте назовали напълно. Усещали сте я в начина, по който дъхът ви спира, когато телефонът ви светне с неочаквано съобщение, в начина, по който раменете ви се напрягат, когато определена мисъл пресече ума ви, в начина, по който очите ви се задържат на стих или фраза, които сякаш ви намират отново и отново. Това не е случайен шум в деня ви. Това е сигнал и вие го знаете. Опитвали сте се да го обясните като стрес, като съвпадение, като нищо, но нещо по-дълбоко във вас отказва да го пусне. Има част от вас, която усеща, че този петък носи повече от просто още един набор от задачи и още една вечер, която тихо се плъзва в уикенда. Ако усещате, че нещо има значение, но не можете да назовете сезона, в който живеете, има ресурс, създаден да ви помогне да разберете какво може да формира този период и как да преминете през него с вяра и яснота. Електронната книга, наречена The Secret Calendar of the Chosen, е написана за моменти, точно като този, когато разпознаването е силно, но посоката изглежда неясна. За да достъпите електронната книга, отидете сега в горната част на коментарите и кликнете върху връзката в закрепения коментар. Не е нужно да чакате това съобщение да приключи, за да направите тази стъпка. Върнете се към тези думи, когато сте готови, но не се правете, че не сте забелязали привличането. Сигналът, който сте игнорирали, не е предназначен да ви затрупа. Той е предназначен да ви води. Събуждате се преди алармата и стаята е все още достатъчно тъмна, за да можете да се преструвате, че денят не е започнал. Лежите там с отворени очи, слушайки тихото бръмчене на хладилника, далечния звук на преминаваща кола отвън, бавния ритъм на собственото си дишане. Умът ви вече преминава през списъка с нещата, които трябва да направите, но под този списък има друг списък, който не изговаряте на глас. Това е списъкът с въпросите, които носите за този сезон от живота си. Защо това продължава да се случва? Защо тази врата остава затворена? Защо това усещане за чакане сега тежи повече, отколкото преди? Прехвърляте краката си отстрани на леглото и сядате с лакти на коленете, ръцете ви увиснали свободно между краката. Раменете ви се чувстват тежки, сякаш носят нещо невидимо от месеци. Ставате, измивате лицето си, преминавате през движенията, но сърцето ви не е напълно в никое от тях. Има част от вас, която все още е обратно в онази тъмна стая, взирайки се в тавана, задавайки тихи въпроси, които не знаете как да изразите. Това съобщение не е тук, за да ви каже, че небето е планирало гарантирана награда за този конкретен петък. Той е тук, за да ви помогне да разпознаете какво може вече да се формира в тихите места на живота ви. Той е тук, за да ви покани да спрете да третирате всяко мълчание като изоставяне и всяко забавяне като отхвърляне. Той е тук, за да ви предложи, че онова, което сте наричали объркване, може всъщност да е подготовка и онова, което сте наричали застой, може всъщност да е пространството, където нещо ново се вкоренява. До момента, в който тези думи достигнат до вас, ще имате по-ясен начин да разграничите чакането, което е просто чакане, от чакането, което всъщност е подготовка. Ще имате език за разликата между затваряне и пренасочване, между възстановяване и съвсем ново начало. Ще можете да погледнете собствените си дни и да кажете с повече увереност: това не е наказание, това е процес. Самото това преместване може да промени начина, по който дишате, начина, по който се молите, начина, по който вземате решения, когато нямате всички отговори.
Представете си се в кухнята застанали пред чаша кафе, което вече е изтинало. Вие не го опитвате наистина. Взиращте се в календара на стената или в приложението за бележки на телефона си или в малко самозалепващо се листче, което сте поставили на хладилника преди седмици. Датата на тази бележка не е далеч от днес. Спомняте си как сте я написали в момент на тихо отчаяние, молейки за знак, молейки за яснота, молейки нещо да се промени. Не сте очаквали отговорът да пристигне с фанфари. Очаквахте нещо по-малко, нещо, което бихте могли почти да пропуснете, ако не внимавахте. И ето ви сега, в този петък, с същия въпрос, в гърдите и с нарастващото усещане, че отговорът е бил по-близо, отколкото си мислехте. Проследявате ръба на чашата с палеца си. Мислите за всички онези пъти, когато почти сте игнорирали подобно усещане преди. Мислите за времената, когато сте го игнорирали и колко по-дълго е станало чакането заради това. Има причина, поради която забелязвате тази тема повече от другите. Не е защото сте по-добри или по-духовни, защото сте обръщали внимание в тишината. Вие сте били онзи, който остава още няколко секунди в молитва, когато всички останали вече са станали. Вие сте били онзи, който чете стих отново, дори когато не го разбира напълно. Вие сте били онзи, който усеща, когато разговорът не е наистина за повърхностната тема, а за нещо по-дълбоко, което се опитва да пробие. Много хора преминават през дните си на автопилот, реагирайки на онова, което е най-силно в момента. Вие не сте могли да правите това от дълго време. Нещо във вас отказва да позволи шумът да бъде единственото, което оформя избора ви. Много читатели, които пристигнаха объркани или уморени от чакане, казаха, че материалът им е помогнал да разберат по-ясно своя сезон, да организират молитвите си или да спрат да тълкуват всяко мълчание като изоставяне. Електронната книга, наречена The Secret Calendar of the Chosen, ви дава рамка за разпознаване в какъв вид чакане сте и как да отговорите без паника или пасивност. За да достъпите електронната книга, отидете сега в горната част на коментарите и кликнете върху връзката в закрепения коментар. Не трябва да измисляте всичко това сами. Има помощ, налична за самите въпроси, които ви доведоха тук. След като направите тази стъпка, можете да се върнете към това съобщение с малко повече пространство в гърдите си. Първата форма на съпротива не е драматична. Тя не идва като силен глас, който ви казва да се откажете. Тя идва като разсейване. Тя идва като внезапно желание да проверите съобщенията си, да превъртите емисията си, да започнете задача, която сте планирали да оставите за по-късно. Тя идва като мисълта, че може би всичко това е просто емоционален шум и вие отново прекалявате с мисленето. Тя идва като сравнение с някой друг, чийто живот изглежда по-прост, чийто път изглежда по-ясен, чиято вяра изглежда по-лесна. Тя идва като натиск да вземете решение точно сега, преди да сте имали време да дишате, да се молите или да слушате. Всичко това са стратегии, които да ви попречат да останете с сигнала достатъчно дълго, за да разберете какво казва той. Противникът на вашия мир не винаги е голяма атака, често е просто достатъчно шум, за да ви попречи да чуете тихия глас, който ви е говорил през цялото това време. Помислете за Йосиф, онзи, който получаваше сънища в младостта си и после се озова в яма, в робство, в затвор, на място, където изглеждаше, че всяко обещание е погребано. Той не се събуди една сутрин и не стъпи директно в палата. Той премина през години, които трябва да са изглеждали като мълчание, като забавяне, като изоставяне. И все пак, в това мълчание, нещо се формираше, което не можеше да се формира никъде другаде. Той се учеше да тълкува сънища, да управлява ресурси, да води под натиск, да се доверява, когато нямаше видими доказателства, че нещо работи. Вие не сте Йосиф и вашата история не е неговата, но моделът е познат. Бог не е ограничен до един човек или една епоха.
Същият Бог, който беше с Йосиф в ямата и в затвора, е с вас във вашата кухня, във вашата кола, във вашите тихи моменти преди изгрев. Същият Бог, който използва чакането на Йосиф, за да го подготви за роля, която не можеше да си представи, е способен да използва вашето чакане по начини, които все още не можете да видите. Цената на игнорирането на сигнала не винаги е драматична в момента. Тя се проявява като повтарящи се цикли, които ви изтощават. Тя се проявява като мир, който се изплъзва малко повече всеки път, когато изберете разсейване вместо разсъждение. Тя се проявява като решения, взети в паника, които по-късно съжалявате. Тя се проявява като втвърдяване на вниманието ви, където спирате да забелязвате малките подбутвания, защото сте се научили да ги третирате като незначителни. Казвате си, че сте практични, но някъде дълбоко в себе си знаете, че също се предпазвате от възможността да бъдете помолени да се промените. Сигналът не е предназначен да ви смаже. Той е предназначен да ви върне обратно към начин на живот, който е по-съгласуван, по-честен, по-отворен към тихото ръководство, което е било на разположение през цялото това време. Ако сте усетили, че нещо в това съобщение говори директно на вас, напишете числата 888 в коментарите, като просто потвърждение, че обръщате внимание. Не го превръщайте в ритуал, който движи нещо в духовната сфера. Третирайте го като малък акт на съгласие, начин да кажете «Аз съм тук, аз слушам, аз не игнорирам това днес». После се върнете към тези думи. Сигналът все още не е приключил с вас. Има още какво да се разкрие за това, защо този петък, защо тази тема, защо това тихо настояване в гърдите ви, което отказва да ви пусне да си тръгнете. Конфликтът не е само външен. Той е и вътрешен. Има част от вас, която иска да се подчини на сигнала, и друга част, която се страхува от това какво може да струва подчинението. Има част от вас, която жадуе за яснота, и друга част, която се е научила да предпочита безопасността на объркването. Объркването в крайна сметка не изисква нищо от вас. Яснотата често изисква решение. А решенията означават, че някои врати се затварят, някои отношения се променят, някои версии на самите вас остават зад гърба. Изградили сте живот около определени предположения и сигналът ви кани да ги поставите под въпрос. Това е неудобно. Ето защо сте се колебали, ето защо сте го обяснявали, ето защо сте чакали по-силен глас, по-ясен знак, по-драматично потвърждение. Но тихият глас е бил последователен, а последователността, с течение на времето, е свой собствен вид потвърждение. Основният модел не е, че ви липсва вяра. Основният модел е, че сте се научили да приравнявате вярата със сигурност. Научили са ви, че ако наистина се доверявате, бихте имали всички отговори, целия мир, всички зелени светлини. И когато това не е било вашият опит, сте заключили, че нещо трябва да не е наред с вас. Но вярата не е липсата на въпроси. Вярата е готовността да продължите напред, дори когато въпросите все още са налични. Вярата е решението да отговорите на сигнала, дори когато не знаете точно къде ще ви отведе. Разпознаването без посока може да остави сърцето също толкова уморено, колкото объркването. Ето защо има ресурс, предназначен да ви помогне да преминете от разпознаване към приложение, от усещане към управление, от чакане към ходене. Електронната книга, наречена The Secret Calendar of the Chosen, е практичен спътник за размисъл, молитва, разсъждение, ежедневни решения и идентифициране на следващата стъпка на вярата. За да достъпите електронната книга, отидете сега в горната част на коментарите и кликнете върху връзката в закрепения коментар. Много читатели се връщат към тези страници, когато влязат в нов сезон, защото намират в тях както яснота, така и смелост. След като направите тази стъпка, можете да продължите с това съобщение, знаейки, че вече сте избрали да се движите в посока на светлината. Умът ви разказва истории за това какво означава сигналът. Той казва:
Това е просто стрес, това е просто умора, това е просто въображението ви. Тялото ви разказва различна история. То държи напрежението в раменете ви, стегнатостта в гърдите ви, плиткото дишане, което забелязвате само когато спрете да се движите. Духът ви разказва още една история. Той шепне, че има повече тук, отколкото биология и психология, че има измерение на живота ви, което не може да бъде напълно обяснено с химия и обстоятелства. Не трябва да избирате между тези слоеве. Можете да почитате всички тях. Можете да се грижите за тялото си, да търсите мъдър съвет, да почивате, когато трябва да почивате и все пак да останете отворени за възможността Бог да говори в тишината. Разсъждението не е отхвърляне на разума. То е покана разумът да седне на по-голяма маса, където молитвата, тишината и писанието също имат глас. Това засяга хората около вас, дори когато те не го знаят. Когато игнорирате сигнала, ставате по-реактивни, по-нетърпеливи, по-отдалечени. Когато почитате сигнала, ставате по-присъстващи, по-търпеливи, по-достъпни. Вашите отношения не са просто фон за вашето духовно пътуване. Те са част от самото пътуване. Начинът, по който отговаряте на тихите подбутвания, оформя начина, по който се появявате за семейството си, приятелите си, колегите си, съседите си. Не трябва да ставате подозрителни към всеки човек или всяка покана. Просто трябва да се научите да правите пауза достатъчно дълго, за да попитате: това дава ли живот, това съгласувано ли е, това нещо, в което мога да вляза с мир. Самият този въпрос ще ви предпази от много ненужни битки и много ненужни отклонения. Стратегията на съпротивата не винаги е да атакува вярата ви директно. Често е да наводни дните ви с шум, умора, забавяне и по-малки спешности, да напълни календара ви с толкова много добри неща, че да не остане място за най-доброто. Да ви държи толкова уморени, че молитвата да изглежда като още една задача в списъка. Да ви убеди, че ако просто изтърпите тази седмица, този месец, този сезон, ще имате време да слушате по-късно. Но по-късно продължава да се движи. Сигналът продължава да се появява. Тихият глас продължава да говори. И вие продължавате да казвате: не сега, не сега, не сега. Докато един ден не осъзнаете, че сте изградили живот, който е пълен, но не съгласуван, заед, но не мирен, продуктивен, но не дълбоко удовлетворяващ. Това е цената на третирането на сигнала като опция. Идва момент, когато спирате да преговаряте с истината, свързана с този петък. Спирате да си казвате, че ще обърнете внимание утре. Спирате да се преструвате, че не знаете какво иска сигналът. Спирате да използвате собствената си умора като извинение, за да останете в объркване. Това не означава, че изведнъж имате всички отговори. Означава, че сте решили, че объркването вече не е вашата настройка по подразбиране. Означава, че сте решили, че мирът е по-важен от илюзията за контрол. Означава, че сте решили, че подчинението, дори в малки стъпки, е по-безопасно от забавянето. Това решение променя всичко. То не заличава въпросите, то не премахва чакането, но то измества земята под краката ви. Вече не стоите на същото място. Вие сте се преместили, дори ако движението е невидимо за всички останали. Представете си семе, погребано в почвата. То не е мъртво, то не е неактивно. То е на място на формиране, където всичко, което ще стане растението, се подготвя в тъмнината. Почвата не е затвор, тя е утроба. Налягането около семето не е предназначено да го смаже. То е предназначено да го оформи. Семето не вижда слънцето, но се движи към слънцето. То не знае точния ден, в който ще пробие повърхността, но се доверява на процеса, който се случва под земята. Вие сте това семе. Този сезон е тази почва. Налягането, което усещате, не е доказателство, че сте забравени. То е доказателство, че нещо се формира, което не можеше да се формира на светлина.
Вътре в тази почва има скрито развитие. Корените растат надолу, дори когато нищо не е видимо над повърхността. Семето черпи хранителни вещества, изгражда сила, подготвя се за момента, когато ще бъде готово да се издигне. Може да се чувствате, сякаш нищо не се случва, защото не виждате растежа, но има растеж. Има сила, която се изгражда на места, които не можете да наблюдавате. Има устойчивост, която се формира в тишината. Има версия на вас, която се подготвя и която ще може да стои на светлина, без да бъде унищожена от нея. Не презирайте скритостта, не бързайте процеса. Не се изкопавайте, за да проверите напредъка си. Доверете се на работата, която се случва там, където никой не може да види. Съпротивата вътре в метафората е импулса да разбиете почвата твърде рано. Това е страхът, че ако не принудите нещо да се случи, нищо никога няма да се случи. Това е сравнението с други семена, които изглежда се издигат по-бързо, цъфтят по-рано, носят плод по-скоро. Това е гласът, който казва: изоставате, закъснявате, пропускате момента си. Но всяко семе има свое собствено време. Всяко растение има свой собствен сезон. Почвата знае какво прави. Онзи, който ви е поставил там, знае какво формира. Налягането, което изглежда като забавяне, всъщност е защита. То ви пази да не излезете преди да сте готови. То ви пази да не бъдете изложени на ветрове, които все още не сте достатъчно силни, за да издържите. Идва момент, когато семето започва да се движи. То не избухва от земята, то не се обявява с фанфари, то просто започва да се издига, бавно, стабилно, вярно. То пробива повърхността не защото се е пробило на сила, а защото е било готово. Вие навлизате в такъв вид движение. То може да не изглежда драматично отвън. То може просто да бъде нова яснота във вашите решения, нов мир във вашето чакане, нова смелост във вашите разговори. Но това е движение. Това е началото на онова, което се е формирало в скритото. Не го презирайте, защото е малко. Не го игнорирайте, защото е тихо. Това е моментът, за който сте чакали, дори да не изглежда така, както сте си представяли. Ако се разпознавате в този образ на семето, пробиващо почвата, напишете думите «Аз съм готов» в коментарите като просто изявление на съгласие. Не го превръщайте в магическа формула. Третирайте го като начин да кажете «Виждам какво се случва, вече не се съпротивлявам». Готов съм да се движа с онова, което се формира. После се върнете към тези думи. Метафората все още не е приключила с вас. Има още какво да разберете за това как това движение се свързва с вашия ежедневен живот, вашия ежедневен избор, вашето ежедневно подчинение. Това връщане не е за представяне. То не е за доказване, че сте избран. То не е за печелене на онова, което вече е дадено. То е за живот в съгласие с разпознаването, което е поставено в сърцето ви. Семето не се стреми да бъде растение. То просто става онова, за което е създадено да бъде. Вие не трябва да се стремите да бъдете избран. Просто трябва да живеете по начин, който почита избирането, което вече се е случило. Това означава да обръщате внимание на сигнала. Това означава да отговаряте, когато усетите подбутването. Това означава да избирате мир вместо паника, разсъждение вместо реакция, подчинение вместо забавяне. Това е как изглежда ходенето в съгласие с календара, написан върху вашия живот. Една конкретна практика е да започвате всяка сутрин с просто запечатване. Преди да проверите съобщенията си, преди да отворите календара си, преди да стъпите в изискванията на деня, отделете 30 секунди, за да поставите ръка върху сърцето си и да кажете «Аз съм на разположение за ръководство днес, това е всичко». Не ви е нужна дълга молитва. Не ви е нужна перфектна поза. Просто трябва да обявите своята наличност. После преминавайте през деня си с това осъзнаване във фона на ума си. Когато възникне решение, ще си спомните, че сте обявили своята наличност. Когато дойде подбутване, ще е по-вероятно да го забележите.
Когато възникне объркване, ще имате отправна точка, към която да се върнете. Друга конкретна практика е да създадете пауза на прага. Всеки път, когато преминавате от едно пространство в друго, от колата си към дома си, от работното си място към кухнята, от телефона си към молитвения си ъгъл, поемете един дъх и попитайте, каква е най-вярната следваща стъпка тук. Този въпрос ще ви забави достатъчно, за да прекъсне автопилота. Той ще покани разсъждение в обикновените преходи на деня ви. Той ще ви напомни, че всеки момент е възможност да се съгласувате с сигнала, не само моментите, отделени за молитва или четене на Библията. С течение на времето тези малки паузи ще станат ритъм, който ви държи свързани с тихия глас, дори в най-заетите сезони. Защитата идва чрез ограничения. Тя идва чрез смелостта да кажете не на добрите неща, които не са най-доброто нещо за този сезон. Тя идва чрез мъдростта да разпознаете, че не всяка покана е за вас, не всяка възможност е съгласувана, не всяка отворена врата е предназначена да бъде премината. Не трябва да обяснявате вашето не на всички. Не трябва да оправдавате границите си. Не трябва да се извинявате, че пазите мира си. Милосърдието често изглежда като затворена врата. Милосърдието често изглежда като променен ритъм. Милосърдието често изглежда като решение да отстъпите, за да можете да направите крачка напред в правилната посока. Не презирайте ограниченията. Те са част от защитата, която позволява на онова, което се формира във вас, да оцелее и да процъфтява. Има едно ясно решение, което можете да вземете днес. То е решението да спрете да третирате сигнала като опция. То е решението да отговорите, когато усетите подбутването, дори ако отговорът е малък. То е решението да се доверите, че подчинението в малките неща ви подготвя за по-големите неща. Това решение не изисква да имате всички отговори. То не изисква да виждате целия път. То просто изисква да направите следващата вярна стъпка. И после следващата. И после следващата. С течение на времето тези стъпки ще оформят път, който не бихте могли да нанесете на карта сами. Така се живее избраността, не в грандиозни декларации, а в ежедневно подчинение. Ако това съобщение е било амин във вашия дух, дори ако не сте го казали на глас, докоснете бутона за харесване като тих амин. Не го правете за алгоритъма, не го правете за да подкрепите канал. Правете го като малък акт на съгласие, начин да кажете «това резонира, това има значение, това не са просто думи». После се върнете към тези думи. Все още има още какво да получите преди това съобщение да достигне края си. Помислете за един човек, който ви дойде на ум, докато слушахте. Може би е някой, който е чакал като вас. Може би е някой, който е объркан като вас. Може би е някой, който е игнорирал сигнала като вас. Споделете това съобщение с тях не като натиск, а като грижа. Оформете го като доставка, като нещо, за което усетихте, че трябва да чуят. Не трябва да обяснявате защо сте го изпратили. Не трябва да ги убеждавате да го гледат. Просто трябва да го изпратите и да се доверите, че сигналът ще ги намери по начина, по който намери вас. Така се разпространява тази работа. Не чрез кампании, а чрез тихи актове на любов. Ако сте готови да спрете да игнорирате сигнала и да започнете да живеете в съгласие с разпознаването, което е поставено в сърцето ви, напишете думите «Аз съм избран» в коментарите като изявление на идентичност. Не го казвайте като пожелание. Кажете го като потвърждение на онова, което вече е изговорено над вас. Не го казвайте като превъзходство. Кажете го като отговорност. Вие сте избран не за да бъдете издигнати над другите, а за да служите с яснота, да обичате с смелост, да ходите с мир сред объркването. Това е как изглежда избраността, когато се живее в обикновените моменти на един петък, един понеделник, една неделя всеки ден. Вие изминахте разстояние в тези думи. Започнахте с тихо тегло в гърдите и усещане, че този петък носи повече от просто още един набор от задачи. Преминахте през цената на игнорирането на сигнала,
Основният модел, който ви е държал в объркване, съпротивата, която е наводнила дните ви с шум, метафората за семето, формирано в почвата, практиките, които могат да ви държат съгласувани, ограниченията, които могат да пазят мира ви, решението, което може да промени всичко. Вие не сте същия човек, който започна да чете. Бяхте напомнени за онова, което вече знаехте в най-дълбоката част от вас. Бяхте поканени да спрете да преговаряте с истината. Бяхте получили език за онова, което се е формирало в тишината. Бяха ви предложени практически стъпки да живеете различно, започвайки от днес. Има други по света, които получават същото тихо разпознаване в този самия момент. Има други в техните кухни, в техните коли, в техните тихи стаи, усещащи същото тегло, чуващи същия шепот, изправени пред същото решение. Вие не сте сами в това. Вие сте част от по-голямо движение от хора, които избират да обръщат внимание, да отговарят, да ходят в съгласие с календара, написан върху техния живот. Самата тази мисъл може да донесе мир. Вие не сте единственият. Вие не сте първият. Вие няма да сте последният. Има компания от избрани, които преминават през този сезон с яснота и смелост, и вие принадлежите към тях. Ходете в мир.